Действително, при стартирането на обсерваторията за енергийна бедност, конкретният и най-важният въпрос, който бе поставен, е по какъв начин можем да дефинираме гражданите, които попадат в тази група. Това е един от най-важните въпроси. Защото всяка една държава има своите специфики и една обща дефиниция по никакъв начин не би покрила абсолютно всички граждани на територията на всяка една страна. Дефиницията за енергийна бедност в Швеция би била една, в България би била друга. Но по-важното е следното, че институциите, които са отговорни за и са свързани с енергийната бедност, трябва да бъдат въвлечени на всяко едно ниво с цел осигуряване на по-добър стандарт на живот и така наречено развитие на мерки, които да подпомогнат намаляне на гражданите, които са част от тази група, наречена енергийно бедни. По време на така дискусията с колегите от комисията и от колегите от представители на общините от Ковината в МЕРС, стигнахме до едно заключение, което разделя мерките за намаляне на енергийната бедност на две. На краткосрочни и дългосрочни мерки. Краткосрочни мерки много често се посочват точно финансовите мерки, директните плащания към тези граждани, които обаче нямат дългосрочен характер на намаляне на тези групи. Тези средства биват похарчени за енергийните суровини и в последствие се връщаме в изходна позиция. По-важният момент, върху който трябва да се концентрираме и който е залегнал в основата на пакета Чиста енергия за всички европейци, е именно една дългосрочна стратегия, една дългосрочна мярка, насочена към инвестиция в енергийна ефективност. Инвестицията в енергийна ефективност ще доведе до факта, че точно тези граждани, които са в групата, поставени в групата на енергийната бедност, ще намалят своята енергийна консумация. Намаляйки тази енергийна консумация, те ще дадат по-малък процент от собствените си приходи за енергия. И тогава ще слеземе под този процент, било то за различните държави членки, било то 10 или 15%, и по този начин в един естествен процес веднъж те ще излязат от групата на енергийно бедните, от друга страна ще създадем едно устойчиво и дългосрочно обитаване на тяхните жилища, което в перспектива ще е една дългосрочна мярка пред тях. Тук е важно да се спомене, че когато говорим за дългосрочна мярка, трябва да бъде осигурено и типа финансиране или начина на постигане на тези цели. Точно тук стигаме до момента за пакета Чиста енергия за всички европейци, за който българското председателство твърдо се е ангажирало и действително благодарим на кооперативността от страна както на Европейския парламент в лицето на господин Бузек, председателстващ комисията по енергетика в Европарламента, така и на колегите от комисията, които в един доста градивен диалог успяхме да приключим първата стъпка или отварянето на така наречените триалози. За тези от вас, които не са се докосвали до тази материя, триалогът е последната стъпка, след която законопроектът влиза в Европейския парламент и той след гласуването си става задължителен за държавите членки. Естествено, България се концентрира върху не всичките останали 7 досиета от енергийния пакет, а върху конкретно 3, върху които отворихме и стартирахме триалозите. Говоря за енергийната ефективност, говоря за енергията от възобновяеми източници и говоря за управлението на енергийния съюз. Три досиета, изключително свързани помежду си, като първите две, енергийната ефективност и възобновяемата енергия, третират в тях конкретния процент ангажираност на Евросъюза за постигането на цели до 2030 година. Първоначалният процент, който бе подаден от комисията с първите текстове, бе 27%. Този текст бе приет за възобновяемата енергия, бе приет и от държавите членки чрез общия подход в съвета. За енергийната ефективност, това, което е постигнато като общ подход в съвета, е 30%, или до 2030 година това да е процента, който желаем да постигнем. С достигането на 2020 година трябва да мислим и за новите цели. Държавите членки се обединиха около нещо много важно. По никакъв начин да няма
обвързваща цел за всяка една държава. Да има цел ясна за Европа и държавите чрез тяхните цели, които самите те ще си поставят, да допринесат за европейската цел.